Здравейте, скъпи приятели! Живеем във времена, в които сме залети с информация. Интернет, социални медии, изкуствен интелект и започваме да се губим. Къде сме ние? Коя е нашата истинска същност? Днес ще разговаряме с един много специален човек, който владее отговорите на тези въпроси. Занимава се с така наречените вътрешни технологии. Казваме добре дошъл на нашия събеседник Юан Цзъ. 大家好，我是袁子，很高兴能有 Здравейте, български приятели! Аз съм Юан Цзъ и много се радвам да се свържа с вас по този специален начин. На нас също ни е изключително драго и приятно, защото това, което ще говорим, наистина е много важно. Но бихте ли най-напред се представили на нашите зрители? 原子，你会如何向我们的观众介绍自己？ 如果要介绍我自己， Много е лесно да се представя. Аз съм човек, посветил целия си живот на вътрешното израстване и развитие, своето и на другите хора. Мога също да добавя, много сериозно се отнасям към усъвършенстването на живота си. Кога всъщност разбрахте кой е всъщност Юан Цзъ? 你是什么时候又如何理解原子究竟是谁？ 这个问题 За да отговоря по-ясно на този въпрос, ще се спра на два етапа от моя житейски път. Единият етап е първата половина на моя живот, като се започне от детството. Тогава изпитвах много трудности, много болка, породена от различни проблеми. За да намеря облегчение и изход от тези страдания, търсех и опитвах много неща. След много усилия, болката сякаш намаля и изглеждаше, че животът става по-лесен. Бях млад и чувствах, че съм се вписал и действам успешно в обществото. Тогава си мислех, че съм умен и способен, защото постигах известни успехи, с каквото и да се захванех. По-късно започнах да се занимавам предимно с здравна дейност, най-вече като преподавах чигонг и практикувах чи-терапия. През тия години имах доста добри резултати и дори постигнах някои впечатляващи рекорди. Мислех си, че съм много добър в това, което правя, че съм много специален човек. Но дълбоко в себе си чувствах някакво неудовлетворение и продължавах да работя върху себе си. Бях около 30 годишен. И тогава настъпи един особен момент. Видях себе си, видях своето истинско аз. В този момент разбрах, че това аз, което познавах, не е моето истинско аз. И животът, който водех, не е истински живот. Бях една фалшива същност, фалшиво аз, съвсем неистинско, контролирано от всевъзможни устойчиви шаблони на мислене в съзнанието. Това беше момент на дълбоко самоосъзнаване. Разбрах кой всъщност съм и каква е истинската природа на реалността. 就是因为在那自我见证的那一刹那，我才发现，我原来的人生并不是我真正的人，也不是我真正自己的人生，那是一个彻头彻尾的假我，充满模式的我。 但在这一刻，我才知道我自己是谁。整个世界，它是一个真正的样貌，又是什么样子？
Имате собствена школа. По какво всъщност вашата школа се отличава от други такива традиционни духовни школи? 是什么让你的学派与传统的精神教义不同？ За ясен отговор на този въпрос трябва да се обърнем към основните теории и методи в Рен Шюе. Казано просто, Рен Шюе е пътека, на която хората стъпват, за да опознаят себе си и да променят и издигнат живота си на по-високо ниво. Тази пътека помага да развием духовното качество мъдрост и да придобием истинска, реална свобода. Цялата Рен Шюе система е ориентирана към развитието на човека. Тя предлага инструменти, с помощта на които хората могат да се справят с корените на проблемите си, както отделният човек, така и обществото. Какъв е коренът на нашите проблеми? Невежеството. Каква е причината за невежеството? Нездрави шаблони на мислене в съзнанието. И те са много. За да се справим успешно с невежеството, трябва да преобразуваме начина си на мислене. Това означава да разпознаем шаблоните и да положим усилия, за да ги променим. Всеки нездрав шаблонен начин на мислене блокира проявата на мъдростта, присъща на истинското ни аз. Когато преобразуваме шаблоните, истинското аз намира пролука, промъква се през нея. Това са проявите на мъдростта. Може да се каже, че за да активираме вътрешно присъщата ни мъдрост, трябва да се отървем от нездравите шаблони в съзнанието. Но процесът не е еднопосочен. Щом успее да се промъкне нагоре в съзнанието, мъдростта също започва да преобразува вкорененото там мислене. И тя е най-доброто средство, защото премахва хранителната среда за съществуването на шаблоните. Колкото повече се проявява мъдростта в нас и повече шаблони се разпадат или преобразуват, невежеството и заедно с него много проблеми постепенно изчезват. Това е начинът да се справим с проблемите в корен и да издигнем нивото на живота си. В това се състои уникалният подход в Рен Шюе. Водите вашите ученици към просветление. Какво е според вас? Дайте едно определение. Какво е просветление? През цялата човешка история, особено в нейната по-цивилизована фаза, просветлението е било цел на мнозина, на онези, които са искали да се развиват духовно. Но така и не бе създаден валиден критерий и стандарт, за да се определи какво всъщност представлява просветлението. А е много важно да имаме критерий и стандарт, за да знаем дали наистина в развитието си сме достигнали това ниво. Важно е да разпознаваме кои са главните прояви на просветлението. В Рен Шюе се опираме на 4 критерия и съответните им стандарти по отношение на просветлението. Първият от тях се отнася до сърцето. Всеки има сърце, но в своето най-чисто състояние сърцето проявява безусловно 5 качества, които са му естествено присъщи. Те са доверие, откритост, обич, благодарност и истинско уважение. Но тъй като сме подвластни на много нездрави шаблони, тези качества на сърцето не се проявяват. Реалното просветление върви ръка за ръка с най-чистото естествено състояние на сърцето. И тогава тези 5 качества се проявяват спонтанно,
без да зависят от каквито и да било условия. Вторият критерий се отнася до нездравите шаблони на мислене в съзнанието. Вече споменах, че те не позволяват на вродената ни мъдрост да се изяви. Когато животът не е воден от мъдростта, извираща от истинското ни аз, можете да сте сигурни, че сте подчинени на всевъзможни нездрави шаблони на мислене. И това е реалността, в която съществуват повечето хора. В почти всеки момент от ежедневието, нездрави шаблони диктуват на съзнанието какво да прави, как да мислим, как да се отнасяме към всяко нещо. А просветлението руши, изтрива по естествен начин най-главните шаблони на мислене. Разбира се, дори тогава животът ни не е напълно свободен от тях. Не е толкова просто. Някои особено устойчиви шаблони, както и остатъци от най-силните, все още са в нас. Можем да ги наречем опашки. Те още са там. Ето защо просветлението не е финал. Трябва да продължим да пречистваме съзнанието, да издигаме нивото на вътрешна чистота. Третият критерий е съхранената способност да растем, да се развиваме. В процеса на просветлението, истинското аз започва ясно да проявява способността си да учи, да постига нови нива на разбиране. Това бележи нова фаза в растежа на личността. В тази фаза е важно да оставаме свързани с чистотата на сърцето и да сме верни на истинското си аз. Тогава развитието не спира. При нормални обстоятелства развитието в тази фаза върви много по-бързо. Четвъртият критерий е свързан с чувството за мисия. У хората, постигнали просветление, е много силно изразено чувството за мисия. Това значи повишено чувство за отговорност и силно желание не само да развиваме себе си, ами да помогнем и на другите да го направят. Чувството за мисия включва силно желание да се помогне на човечеството да напредва и на света да стане едно по-добро място. Тук не става дума за моментни импулси, а за силен, постоянен и много ясен порив, извиращ от дълбоката същност на човека. Мисията става по-важна дори от живота на човека. Има и много други проявления на просветлението, които показват, че то наистина се е случило в даден човек. Но ако вземем предвид дори само 4-те изброените до тук, се вижда, че Рен Шюе се опира на доста високи критерии и стандарти по отношение на просветлението. Това е така, защото точно те са и знаци, докъде е стигнал човекът в процеса на усъвършенстване и развитие на живота си. А какво се случва след като едно съзнание се пробуди? Това ли е всъщност целта или има и нещо друго? Ако пробуждането на съзнанието се определя като начало на процеса на просветление, когато то дойде, вие разбирате, че вече не сте същата личност, не сте старото аз. Защото разбирате, възприемате, виждате и чувствате едно съвсем ново аз. Освен това, светът изглежда напълно различен. Светът, който виждате, е много по-близо до истинската реалност. Ще откриете,
че вашите ценности са основно преобразувани и са се появили нови. Вашият поглед върху живота е изцяло променен. В този момент и вие сте нов човек и светът около вас е нов. От гледна точка на Рен Шюе, просветлението е началото на постоянно, последователно разгръщане на истинската същност на личността, началото на процес на самоосъзнаване. Макар само по себе си това да е голям скок по пътя на развитието на самосъзнанието и мъдростта, то е само четвърто от 9 нива на разгръщане на самосъзнанието и мъдростта, описани в Рен Шюе. Това ще рече, че пробуждането и даже просветлението са само едно ново начало. От този момент нататък следва дълъг път. Какво става, когато постигаме 9-то ниво, макар това да се случва много рядко? Дори и тогава има на къде да растем. За развиващата се мъдрост няма предел. Няма предел. А имате ли ученици, преминали през портата без врата? 你是否有学生成功通过了无门之门？ Предполагам, че изразът порта без врата се отнася до пробуденото съзнание и просветлението. Много хора изучават Рен Шюе и го използват, за да подобряват живота си. Но за сега не можем да кажем, че имаме голям брой постигнали просветление. Обаче със сигурност можем да твърдим, който прилага Рен Шюе с постоянство и без да жали усилия, е стъпил на пътя на самоосъзнаването и върви към мъдростта. До сега поне няколко души са преминали портата без врата. Разбира се, това е началото. Нашата надежда е, че все повече хора ще изучават и прилагат Рен Шюе и ще преминават през портата без врата. Ако сравним развитието на цивилизацията с един човешки живот, можете ли да кажете къде в момента се намира човечеството? 如果我们将文明的发展比作人类的一生，一个人的一生，我们现在处于哪个阶段？ Ако разгледаме развитието на Homo sapiens и как се е развивала човешката цивилизация до сега, бихме казали, че цивилизацията се движи напред. Особено бързо се е развивал материалният й аспект. Но, що се отнася до човека, неговата цивилизованост се проявява на духовно или на джингшън ниво, защото джингшън, а именно съзнанието, сърцето и истинското аз са същността на човешкия живот. Джингшън, съзнанието, сърцето и истинското аз са реалният източник на живота. Ако съдим за развитието на цивилизацията на духовното ниво, да речем през последните няколко хиляди години, и макар хората винаги да са искали да издигнат цивилизацията на по-високо ниво, и дори е имало няколко момента в историята, близки до тази цел, ако трябва да сме точни, на ниво джингшън, човечеството все още е отвъд прага на цивилизацията. И след като е така,
не можем да кажем, че човечеството е истински цивилизовано. Не е лесно да се оцени количествено нивото на човешката цивилизованост, каквото то е сега. Но ако трябва да го сравним с живота на индивида, човечеството се намира сега на Джингшън, нивото на 3-4 годишно дете. И затова то е особено буйно, непокорно и недисциплинирано. Разбира се, това няма да е вечно състояние. Можем да се променим, стига да поискаме. 如果一定要说一个人的人生，我们现在整个人类文明是相当于一个人的人生。那么现在我们的文明处在什么阶段的话，不太好用量化的这个数字来准确的来描绘它。当然，一定要说的话，我认为啊，现在的人类的文明处在一个大概3到4，不会超过10岁，他的心智的水平，而且这个3、4岁的小孩的心智还属于那种比较特别顽劣的那种小孩的那种水平。当然，这一切只是暂时的，这一切都可以改变，只要我们人类真正愿意改变它。Смятате ли, че пандемията засили търсенията на хората към духовност? 疫情是否加深了人们对精神的追求？ В пика на пандемията изглежда имаше леко движение в тази посока, но то беше мимолетно и вече изчезна. Сега вече е ясно, че човешкото общество е навлязло в период на нестабилност и турбулентност. Сполитат ни всякакви бедствия. Все по-бързо се плъзгаме надолу по спиралата. Вървим в посока, която никой не би искал. 到目前为止，大家明显的能够看到，也感受到，我们整个人类的社会反过来进入了更加一个动荡不安、灾难重重的一个快速向不应该发展的方向迈进的一个历史时期. Но в същото време една от темите, които обсъждате, е именно за щастието. Според вас, какво пречи на хората от Запада, западния свят да бъдат щастливи и коя е главната пречка пред духовното развитие? 在索菲亚的活动中，你将讨论的一个话题是关于快乐。你认为是什么阻碍了西方人找到快乐？他们在精神追求中最大的障碍是什么？ Хората в западния свят гонят щастието, защото го нямат. Но щастието липсва не само в западния свят. Това е всеобщо състояние на човечеството. Щастието, благоденствието, доброто здраве, включващо и духовното здраве и благоденствие, са вътрешно присъщи на човека и би трябвало те да са безусловно състояние на нашето съществуване. Как така сме загубили всичко това? Истинската причина е, че ние търсим извън нас това, което ни е вътрешно присъщо, а нито едно от тях не е извън нас. Как ще ги намерим навън, след като те са вътре в нас? Това, което ни подтиква да ги търсим извън себе си, са нездравите шаблони на мислене в съзнанието. Тези шаблони създават всякакви проблеми и те ни отнемат възможността да живеем щастливо. Ако разберем, че това е причината за липсващото в живота ни щастие, ще можем да премахнем корена на проблема.
И тогава вътрешно присъщите ни състояния, щастие, благоденствие и добро здраве ще бъдат безусловна част от нашия житейски път. Ако сме готови да положим усилия да преобразуваме нездравите шаблони в съзнанието, истинското щастие става постижимо. 形成的巨大的障碍，它会产生很多的问题，使我们失去快乐，远离快乐。懂得这个道理，只要我们愿意，它是可以回归了我们人本该拥有的无条件的健康、快乐、幸福。只要愿意，只要愿意实践，都可以得到。 Вярвате ли, че е възможно едно всеобщо пробуждане на съзнанието? Разбира се, че вярвам. Защо не? Това е целта на Рен Шюе. Много хора, и аз също, работим усилено това да стане. Но за да стане възможно, има две предварителни изисквания. Първо, хората ще трябва наистина горещо да го пожелаят и да са готови да извършат работата, необходима за това. И второ, необходима е ефективна система, която наистина ни помага да вървим към пробуждането безопасно. 得要有一个真正帮助我们觉醒的，能够既安全又有效的一个途径、方法和手段，能确保我们能实现它。 А според вас, къде в момента се намираме? Дали сме още в Кали-юга, както твърдят много духовни учители, или вече сме в началото на ерата на Водолея, която ще промени човечеството към един по-мирен и спокоен свят? Както вече споменах, хората винаги са се стремяли да постигнат духовно израстване, пробуждане и просветление, макар намерението и центърът на вниманието им да са се променили през различните епохи. Но всички досегашни усилия явно не са били достатъчни, за да постигнем фундаментални промени в обществото и човечеството като цяло. Нездравите шаблони в съзнанието все още са преобладаващи и създават проблеми както на индивидуално, така и на колективно ниво. Всъщност, с течение на времето, проблемите стават все повече и разрушителният им ефект се натрупва, защото сме неспособни да се справяме с тях ефективно. Ако искаме дълбока промяна на това бедствено положение, е необходимо да преобразуваме нездравите си мисловни комплекси и да разчистим невежеството. Единственият изход е да заместим нездравите шаблони с мъдрост и това наистина трябва да стане на колективно ниво. Мисля, че това ще се сбъдне, ако имаме воля да го направим. 代替人的模式，取代人的模式。我相信，人类社会只要愿意，早晚会有那一天。 А какво ви води в България? Знам, че готвите семинар. 是什么让你来到保加利亚？ Двама Рен Шюе учители от България бяха сред нашите ученици през годините, когато живееха в Нова Зеландия. Те са ми разказвали много за България и аз от тогава съм много любопитен за тази страна.
Сега те са в България. Помислих си, че това е добра възможност да включим България в нашето посещение в Европа този път. Когато гледаш картата на света, България не е голяма страна. Даже в рамките на Европа тя не е голяма. И населението не е многобройно. Независимо от това, аз вярвам, че тук има много хора, които истински се стремят към вътрешен растеж и развитие. Имам чувството, че това е магическо място и хората притежават голям потенциал. Тук при вас има много надежда. Затова реших, че трябва да посетя България, да я усетя и сам да я опозная. Кое е най-важното послание, което според вас трябва да отнесе всеки един, който в момента слуша нашия разговор? Има толкова много неща, които бих се радвал да споделя с вас. Но като най-важно послание бих искал да предложа няколко въпроса. Задайте ги на себе си, ако сте склонни да го направите. Кой съм аз? Каква е целта на живота ми? Какъв е смисълът и ценността на живота ми? Как да ги реализирам? Възможно ли е да променя живота си, да имам един съвсем различен живот? Може ли, благодарение на моя принос, светът да стане малко по-добър? Много благодаря за този разговор. Смятам, че беше изключително полезен и важен за нашите зрители. Благодаря ви още веднъж. За мен беше удоволствие да поговоря с вас чрез това интервю. Надявам се да се срещнем лично и заедно да изучаваме живота. Със светло чувство очаквам деня, в който ще бъдем заедно, за да се учим и заедно да се развиваме. От сега си представям нашата среща и знам, че тя ще бъде едно прекрасно, взаимно полезно, значимо събитие. А вие, драги зрители, не пропускайте да се включите в семинара на 17 и на 18 май в залата на архитектите в София, където господин Юан Цзъ лично ще представи своята система за развитие на човека Рен Шюе. Благодаря ви за вниманието. Приятна вечер на всички и до нови срещи!